Един от основните критици на лидерът на Атака Волен Сидеров, лицето на шоумена Слави Трифонов, се изказа в защита на свободата на словото и в частност на националиста. Това се случи в сряда по време на вечерното му шоу по телевизия 7-8. Думите на Трифонов са живото доказателство, че междуличностните нападки могат да останат настрани, когато стане въпрос за цензура и заглушаване на общественото мнение. В студиото Волен Сидеров бе защитен и от адвокат Николай Хаджигенов. Волен Сидоров, аз най-малко съм човека, който ще защитавам този човек. Но всеки има право да казва някакви неща и тия неща по никакъв начин не... Кой е казал Волен Сидоров, че Бог е над Мутавчийски и че не знам нещо подобно, мисля, че не го цитирам правилно, което сега това за арест ли? Не. Че първо да отбележим, че ареста у нас се ползва като форма на турмоз. Значи 99,9% от всичките арести, най-вероятно и на Сидоров ще същия, са да ги отменя като незаконосъобразни. Почти 100%. Защо? Защото са незаконосъобразни. Значи закона за МВР, дори след всичките гербаджийски кръпки, които му плеснаха през годините, дава възможност за задържане по закона за МВР за 24 часа в строго определени ситуации. Какво е направил Сидоров? Това не е форма за наказание. Те го ползват като наказание. Да, ама то не е наказание. Има конкретни поводи и причини да е там.